Доживяхме ли, бе? Доживяхме, искам да знам. Най-накрая Висшата лига се завръща. Първи кръг, Ливърпул срещу Борнемут. Естествено с това тръгва най-накрая Фентази Премиер лигата, а ние не можем да изпуснем. Защото, както казва тренера, вода тръгнат ли, няма спирка. Си говорим за обичайните грешки, които допускаме по принцип или сме допускали, чиповете, къде могат да се ползват. Естествено за моя отбор и някои въпросителни. За хората, които не са гледали предишния епизод, аз съм Нено Байчев. Вие що не сте го гледали? А това, което ме интересува е, ще пръснем ли фентазито този сезон? Несъмнено. Преди продължим към фентазито. Относно коментарите от последното видео, освен платените им приятели, моите фалшиви профили, Симеонджи, Какато под каката, брато да, Рикардо Кака, последно носител на златната топка преди да се започне с ерата Меси и Роналдо. Имах си онлайн среща с него. Ако е интересно в някои от следващите видеа, можем да си поговорим и по темата, беше много яко определено. Супреме, това отборчето, в което играят близо година, BBC се казва, или военно-въздушните сили, кой както му дойде. Смея да твърда, че си държим едно прилично ниво, сходно с отборчето от Борисовата през този сезон. Относно този ни екип, честно да си кажа, не ми е най-любения, защото има шарките на Барселона. Тия дето кралския клуб ги шамари общо взето, като изключим последния сезон. Направо към топ 6 грешките, които обичайно допускаме в фентази. Номер 1, ранните трансфери през седмицата и между кръговете. Обичайно имаме 4-5 дена между самите кръгове. Предостатъчно място да премислим това, което искаме, така че общо взето моят съвет е да не бързаме. Единственото, което е важно е да имаме предвид, че можем да се възползваме от евентуално покачване на цените или спадане на цените, ако имаме да правим входящи или изходящи трансфери спрямо нуждите на отбора ви. Номер 2, то е свързано може би с един от чиповете, имайки предвид адаптацията, която направих от фентазито през този сезон, именно задържайки прекалено много пари на скамейката. Всички разполагаме с един и същи бюджет от началото, така че това, което препоръчвам определено да го премислите, да се възползвате от силните ходове, от това, че може да направите колкото искате трансфери преди старта на първия кръг и все пак да имате нормална ротация за първите няколко такива. Емоциите, бате. Да ги поставим настрани. Започва първия кръг, минава първия, втория, най-вероятно всеки от нас се преминава през нещо такова и този труден старт. Определено бих препоръчал да не се прибяга към някои от чиповете още веднага, изчакайте да видите, да натрупате безплатни трансфери и въобще дали ще има нужда от такива, освен ако не сте в много крайна нужда, естествено. Отново емоционално, но този път по повод чиповете, не се влияйте от обстановката и хората около вас или его-билдинга, ако можем да го наречем, на самите отбори. Някой е казал или масово има много групи, които казват, че ще ползват даден чип в даден кръг. Помислете го, вижте вашия отбор, всеки си действа спрямо своите нужди. Естествено има някакви определени унификации, но по-скоро не действайте и тук емоционално, защото в крайна сметка имаме доста ползи през този сезон, трябва да се възползваме оптимално. Номер 5 по-скоро е да не позволявате някой друг да взима решение вместо вас. Имайки предвид, че има прекалено много източници на информация, всеки казва абсолютно всичко относно чипове или как да се направи, какви трансфери входящи, изходящи. Дори това, което аз ви казвам, извлечете това, което е полезно, това, което бихте приложили към вашия отбор, защото всеки си има различни нужди, различни цели, някои си целят само кръг за кръг, други дългосрочно, всеки си има платените лиги с приятели. Шестия и най-очевидният е лигата, бате. Влизайте, скачайте, планирам да има награди в края на сезона, ще ги обявя може би малко по-напред. Последвайте ме и да действаме заедно. Следващото, което е много важно, чиповете естествено, вярвам, че най-накрая всички сме доволни, надявам се, че ще бъдем доволни. Първо, няма асистент менеджери и това, което се опитаха да направят в края на миналия сезон. И второ, разполагаме с всичките ни 4 универсални чипа, които сме имали до момента, както през първия полусезон, така и през втория, съответно Bench Boost, Free Hit, Triple Captain и Wildcard, което е страхотно. Поради тази причина трябва доста специфично да се направи стратегия. Трета съществена промяна, която определено вярвам, че беше доста нужна последните сезони и мисля, че се е помислили доста добре.
а именно начина, по който ще трупат точки, и то вече в частност и по-оценено самите защитници, халфове и малко от атакуващите футболисти. Какво имам предвид? Именно тези defensive contributions, както всички сме се учили на английски преди като малки. Именно това, че ще се дават допълнителни точки за изчистване, за блокирани удари, за пресечени топки, както и за шпагати. Всеки един от линиите на тези футболисти, съответно защитници, халфове и атакуващи футболисти, както говорех. Говорейки за самите чипове и това, че ще имаме възможност реално и през двата полусезона да ги ползваме, част от моите предложения, естествено, първо започвайки хронологично, Triple Captain, първо трябва да видим как ще върват тези футболисти, които ви предлагам, но това са очевидните избори срещу очевидните новопромотирани отбори от Championship. Фрихита имаме възможност, имайки предвид кога ще бъдат прекъсванията за националните отбори, а знаем, че това в много случаи води до контузии, неприятни за нас, които повлияват на фентази отборите ни. Съответно, това са отборите, които съм така таргетирал и техните противници спрямо кръговете от първия полусезон, естествено. Wildcard. Бате, карта капан. Карта капан, говорим отново. Или международните почивки, или има вариант за някаква промяна по програмата с отборите на Ливърпул, Ман Сити, Нюкасъл, Ман Юнайтед. Така че го следим изкъсно. Ще държим в течение. Влизайте в лигата, бате. И последно, мога да си кажа, че доста подценяван чип, а с тази инструктора определено може да се приложи доста интересно, именно Bench Boost. Два варианта. За мен те са сравнително универсални. Сега, преди старта на сезона, неограничени трансфери, имаме оптимални новини, въпреки че трансферният прозорец не е затворил и ще има много промени. И общо взето 16-ти кръг, когато отново ще има и Купа на африканските нации, така че подгответе се. Това са това, което аз бих планирал и бих посъветвал. Остават няколко много съществени теми, едната от които първо е Купата на Африка и знаем, че има немалко футболисти, които участват там. Небезизвестен Салах, естествено, и още много други. Освен това и бонус point системата. За тях по-скоро ще говорим в следващите епизоди, когато си говорим за фентази. Така че има още теми, а сега да отиваме и към моя отбор. Турам за по-важен и успех. Най-накрая за моят отбор, като естествено е възможно да има и някои флуктуации спрямо времето, което имам до началото на първия кръг. Стартираме под рамките на вратата, защото как вика тренера, отбор без вратар е като жена без и село без начално училище. Ема откъде почнеш? Залагам на Викарио, в интерес на истината, накратко, много добра програма за началото на първенството, много харесвам като футболист, Тотнъм се подсилиха страхотно, освен на терена, съответно и потъча именно с Томас Франк, който наистина му стискам палци, се справи много добре, много харесвам като треньор. Това, което направи в Брентфорд, беше феноменално. В защита, като естествено продължавам да говоря само за титулярите на този етап, съм заложил на тройка. В принцип си харесвам тази схема на игра, като разбира се зависи от това с какви футболисти разполага, генерално първенството, каква е програмата за всеки един от тези, които са във форма и това, което е много важно. До този сезон винаги сме залагали, може би, на по-атакуващо насочени бекове при защитата на фентазито. В този случай, както виждате, аз съм заложил на Морил, Тарковски и Киркес. Не за друго, ами поради това, което обсъдихме преди малко, именно начинът, по който тези футболисти могат да си спечелят точките. Програмата им също не е лоша на всеки един от тях. Естествено, на пеката, която ще видим и след малко, имам, мисля, не лоши ротации. И отиваме към халфовете. В интерес на истина имам немалко въпросителни тами в нападение. Това е халфовата линия, на която залагам към момента, като ще отбележи и кои са тези, които е възможно и да променя в последния момент. Райндърс изключително много харесвам. В Милан беше изключително офанзивен, както и дефанзивен. Много зависи вече Пеп и неговите звезди, какво ще му кажат. Оттам нататък Куня, страхотен футболист. Ролята му съвпада до момента от контролите, които съм гледал с Юнайтед, с това, което беше в Улвърхемптън. За мен тук въпросителната дали да не сложа Фернандеш, имат разлика в цената, 1 милион, която не е малко. Вице-капитана,
момчето, на което вечно му е студено, определено мисля да не го сменим. Той не е една от въпросителните в халфата линия. Той, Нето и Жоао Педро са хората, които смятам, че ще бъдат доста затвърдени във Висшата лига през този сезон. Ако няма контузии и някакви нови трансфери, защото вече изгубихме списъка на тия. Кудус. Тотнъм, както казах, супер симпатични. Единствено не съм сигурен дали всъщност ще успее да материализира, защото има много офанзивни футболисти, сходно с ситуацията в Ливърпул. И дали ще може да допринесе, но е страхотен футболист. Той е една от въпросителните. И Лиман Диай. Очудваме, че все още е в Евертън въобще като цяло. Мисля си, че е много важен за тях. Сега с Грилиш, като вече много попълнение при тях, ще ми е любопитно къде ще играят двамата. Стигаме до тараните. И дано да не ми разгонят фамилията, защото също цяла разгонена фамилия ще ми е тежко. Холанд и Екитике. Капитанската лента по-скоро ще остава на Холанд, ако въобще го задържа. Защото програмата определено не е лоша за Сити. Ливърпул за сметка на това, след първия кръг, въпреки че Нюкасъл са леко разколебани, после играят с Арсенал и то вярно играят като домакини, но все пак. А Екитике определено се доказа, че няма да е забит само в нападение. Гьокереш също бих заложил на него. Не съм сигурен дали ще оставя Екитике даже в момента, като го казвам. Така че Ливърпул определено има какво да се избира, но Салах не е моето. Определено не е моето. Резервите. Грубо казано, ще кажа защо грубо казано, поне за първия кръг. Санчес. Супер много шум около този вратар. Грам не го харесвам. Това е да фърля монета и от това да зависи как ще се представи в този двубой. То е безумие, не само в този двубой. Окей, като цена, добравка, както знаете, може би е по-добрия вариант. Тъй като и Бърли направиха лош състав. И оттам нататък, тримата останали, като имам двама защитници, Де Купър, много шум около това момче. Бих казал, че е много сходен с профила на Естопинян, който гледахме миналия сезон по фланка. Знаем Брайтън как играят. Футболиста на Челси Марк Гуиу. В Съндърланд отиде момчето. Светеше доскоро в жълто. Надявам се, че ще играе. Ще ви кажа защо ми е важно и той да играе, особено сега. И не на последно място Wan-Bissaka. Като него го взимам, въпреки че Уест Хем са малко разколебани, защото той мисля си, че ще е сигурен защитник. Другия, който е вариант, е Лидиов, който взеха. Важно ми е за тези специално, като за бейката конкретно си мисля, че всички ще играят освен Wan-Bissaka, защото мисля да ползвам и чип. Идеята ми за чип, първия кръг, както ви казах, по-скоро ще е Bench Boost. Много зависи в крайна сметка какви ротации ще направя, защото имам въпросителни все още, не съм 100% сигурен. Започна се. Тук е кода, чакам ви там и както казах, с течение на времето мисля да вкарам и някакви награди. А сега